Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Portable и днес ще ви покажа в Nexus Craft Survival епизод номер 2. Нека да започваме. В този епизод малко ще трябва да окопаем. Нека първо да отида до къщата си. И ето сега отивам. И това е нашата къщурка, обаче Йова 3.8 взех правата и вече сам ще се развивам. Така, сега примерно ще си направя каменно нещо да ставам от рудите. Абе, що като мога да я взема от фрия и там сама. Ще трябва да си направя брони. Обаче те ще са айран, защото е страх някой, ако ме убие. Да мога да съм защитен. И така. Но сега гледайте как ги правя. Луска. Каска. Така, панталонки. И естествено обувки. И вижте айран нещата ми. Каските ми, айран каските ми, броните ми. Тук са моите руди. Нито и каските. Муската. Панталонките. И това. Предполагам сте дали лайкови и коментари на онези видеоклипови, но да, ще бъде качен в YouTube. Аз я посвих от Warp Miner, където не е защитено, а с резиденция, сам началото да представяме Warp Miner. А сега майче не си взех кирка. Отивам на Free Items. Не, отивам на Free Items. И кирка. Ето я. И сега отивам да покопая при моята миничка. Обаче проблемът е, ще трябва да се взема торчови, за да не ходя в тъмното. Няма проблем, драги зрители. Аз имам въглища. И от честа с уния неща. Дървените. Пръчки. Съжалявам, че малко ви горя по български израз, но както и да е. Абе, то как се правише? Точно, ей така. И ще отида да покопая за някоя мина. Абе, аз какъв съм, ето. Имам в къщата си мина. Затова няма да ходя по Warp Miner, ще върна въглищата. Ето, преди с U-Bot 383 правихме от един евент, лапис, лазури, много диаманти, роди, въглища. А да ви покажем, че един чест направо го препълняхме с неща.
от вчерашния ивент, който и днеска ще го има. Ето, вижте строени кмечови торчови. Има мои торчови, ама нищо. Аз тям да покопая. Да, копая. Долу за ресурси. И нека да ви представя Enchanting Room, който вече му направих резиденция и никой не може да мърда, когато влезе в Enchanting Room. И така, нека да започваме да копаем надолу. И намерих тази миничка. Кой ме удари? Махай се. Лез бе. И така. Майче скелетънът не дава много. Но нека да покопая. В този епизод само може би ще копая. А може и още епизоди да направя. Ще кръстя Nexus Craft Survival поредицата. Малко кабел. Стом да покупая. Въглища. И града. Тук няма нищо. Значи ги чупя. И тази пичка също я чупя. Извинете, но Майнкрафтът ми нещо. Тъй. Се използва. Тук не била да падам. Значи, сега отивам по-натам да покопая. Да открия още съкровища. Този грабел предимно ще го изкопая, защото ще е полезен, но имаме за Флинтън стил нещо такова. Грабел. Виждате как играчите зацъра, извинете, и влизат. Извинете, но без да искам го направих. Ето, още грабел. Може и нещо да правим между епизодите. А може и не. Може и да не. Това ивент вчера беше много напрегнат и днеска също ще има. Толкова много ресурси XP дават. Направо ти пълнят цял чест, може да се напълниш два с всичко. И копая. Още гравел има. Тая мина е пълна с гравел. Направо е окопана с гравел. Открих кол. Това е много хубаво. Какво ще има за печени? Кол. Канешка стълбичка да се го направя, за да мога да се измъкна. Още кол. Направо е засипано от въглища. От кол. Кол. Направо да се купаеш кол. Извинете, драги зрители, ще се измъкна по някакъв начин. Ето. Прибавям към колекцията си още въглища. Кол. Аз го говоря. Ще направя със сигурност така, ако намеря още кол. Въглища. Български израз на превод. И копая. Кол. Ето.
взе да свършва. За жалост. Може малко да поредактирам каналът си в YouTube, но искам много сабскрайбъра. Така ще правя може би към 4-5 видеоклипа на ден. Зависи, ако съм свободен. О, айрон! Супер! Супер! Зато и реших в този епизод да покопая малко, да се поразчуркам, за да открия още роди, за да се развивам. И намерих това въглища, много въглища и айрон. Към 20 няколко въглища. Че дори има и още горе. Стълбичка нямам. Оха, още въглища. Направо е засипано така от место от въглища. Ще се измъкна, драги зрители, това ще ви покажа. Обаче той е грабил само като пада. И това трябва да го очистя. И ще се измъкна. Имам и айрон за печени. Айде бе. Майнкрафт малко ме лаги, малко е странно. Ето още. Ма извинявайте за лагът. Е от мен. Ето, още открих. PvP Master пишат в серверът. Олвърът е главният на сервера, колвърът е за мисни главният на сервера, създателят. И едно XP. Малко ми лаги. Ама нищо. Не от мен, пак ви казвам. И да, сега направиха мен стак кол. И да. Това беше от мен, драги зрители. Абонирайте се за моят канал, ще има линк в описанието. Лайкайте и сабскрайбайте. Чао!